Хайде така, нека да звучи тия две страхотни песни за моя абонат, Касимир. Здрасти, пожелавам ти много щастие, здраве, любов и всичко най-най-най хубаво. Специално за теб от мен. Приятно слушане. От мен самата, задачката. Ще ти върна някой ден това. За мен е лесно, ще те хвана, аз на тесно. Хайде, тики-тики, не е честно, с мен не си играй. Тики-тики-тики, за мен е лесно, ще те хвана, аз на тесно. Хайде, тики-тики, не е честно, с мен не си играй. Хайде, тики-тики, не е честно.
лесно, с мен не си играй. Ime to i da krištia.